Днес с сестра ми ще строим град на Майнкрафт. Чакайте само да си оправя нещо. Така. Тъч. Контрол. What the fuck? Да. Аре. Ела, тук горе аз ще построя един балкон. Къща с балконче. Ще изравна малко. What? Пай се са, аз ще строя там. Ти ще построи нещо друго. И после ще направим път. От тук това ще е един град хора. Какво да построя? Не знам, някаква яка къщичка. Ама не е тук. Виж някъде долу. Тук ще е. Тя няма да е много голяма, да ти кажеш. Построи си. Искам да... Ако искаш да е долу на равното, защото и долу ще трябва да направим нещичко. Сега тук ще трябва да положим творческите си умения. Да знаете, може един мой приятел скоро да се направи канал. С една година. Ти малумен ли си? Той каза след толкова време горе-долу. Аз имам канал. Да. Ти имаш. Аз имам. Но той няма. Да, имам. И тя не ще качи видео. Ще нещо прети. Да, тя може по-първо от мен да го качи. И може и аз по-първо от нея. Ти какво строиш? Ми е нещо. Ще видиш накрая какво. Ти къде си по-точно? Хора, свикнах с другите бутони. What the fuck? Така нещо ще ми трябва. Това дърво. Това. Къде са оградките? Трябва ми истко. Това. Оградките. Ето ги оградките. Така. Така хора. 1, 2, 3, 4. 4, 5. 1, 2, 3. Извинявам се, хора. 3, 4, 5 е страшно. Ивана, виж телефон да не ми изгъсне, защото видеото ще се спре. Така, по-дъжно ми е бил. Прави се хора. What the fuck, хора, бъгна ми се! Какво бе? Дисконектна. Нета да не се спре, бе. Паде да го знам. 2. Здраве. Си не представя се какво се случи. Така. Езък си имаш като балконче. Хора, защо не се прецака телефона? Върху аз този клип няма да участвам. Не. Той... Добре, ще ме гледаше. Да, ще гледам. Твоята е по-голяма от моя. Да. Ще опитам пак да влезе, обаче... Така. Хора, какво стана, бе? Трябва ми се телефона. Какви неща говори?
ли ти говориш? Не се прави. Ма не е в клип. Така. Така. Прави са. Така. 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 Що ми се бълна телефона? Хора, и аз не знам какво да строя вече. Нещо строя, каквото ми дойде на ум. Аз в момента това го измислям докато строя. Аз повече неща, които строя, ги измислям докато го строя. Аз нямам завършен план. Хора, защо ми се бълна тъпия телефон? И това куче, ако не спре да лае, ще го изкорме. Не да лае, а да... Рамжи. Да. Какво е, бе? Спри. Нямам си на представа. Колко ме дразиш? Имаш ли малко ум? А сега идваш ми за галюшка ще... Не виж дали ти става, бе. Не ми става. Ще се разтърчирам телефона. Ще отвориш на помярчо? Не помярчу. Не помярчу, хора. Береш ми на първи картон. Новия прякор на Беки. Помярчу. Дано да ми стане урокнеш сяк на телефона в земята. Акна. Що да Ти не можеш да говориш по-колко. Сяк на телефона. Много да помярчу. Абе, ние много умни. Паселце. Какво на практика си малумно? И ти си още по-малумен. О, хора, сакат го правят това. Сега. Туйка го прата. Той като го пра. Това като го праса и ми дойде една идея как може да направим една къщичка. Малко лудички. Та е болна. Ти си още по-болен от мен. Аз нямам хайма. О, Боже. Аз нямам хайма. Хайм. Хайма. Ето е къщата на Ивана. Абе, Вижте гробна как- е, още не е готова. Опа! Не съм чупил нищо от нея. Нямам нито един приятел. Така. Имам. Стана ли ти, бе? Да. Ей! Не. Съжаление. Стискаме пълци. Аре, Join the game. Ето! Стане ми. Телефонът е много бъгав. Не, чупи си Ние кощата. също си. Това е бъгав. Добре, аз мисля да направя път. What the fucking? Так, псуваш по време на клип. Не псуваш. Ми дава на псуе. О ма гъл, що те за това място намери? Отдолу е с вода. Да, ма аз не Да, ще го купам. вижте. Да сложа купчета. Аз ще сложа купчета, не се смей. За какво? За плод. Няма ли ми Не, се... за какво да не се смея. Като ми е смешно. Браво. Браво. Крава си ти. Си овца.
Опс. Така. Слагаме така. Така. Тъй. И тъй. Така. Карава и овца. Батам. Така. Така. Така ще направим. Добре, хора, ще сложим. Ад, как ми заби. Но е Колко време е клипа? Това не ми показва колко време снима клипа, но ще снем. Колко да не ми пука. На мен ми пука. Ето, плюк. Хора, малко съм луда. Така. Това си е една къщичка в планината с балкончето. Балкончето. Милка. Излезеше тук на балкончето. Хора, как ми бъг? Излезеше тук на балкончето, сега си гледа се по ръката и си пиеш ракийката. А там са и викал. Така, сега трябва горе да сложим. Ладно, как ми заби. Така. Това къде? Не бе. Е тук. Сложим така. Остана грозно. Така. Отвътре няма да правя нищо. Ще сложиш нещо масичка. Ще направя бюро. Така. Добре, хора. Ще видя нещо. Аз ще направя... Не може да направя нещо, което не го Аз много не говоря, докато строя. Има няколко говори нещо. Еми. Добре, хора. Не направя нещо. Трябва ми това между другото. Не знаеш, че аз не слагам. Аз не слагам лампи. Факли. Аз слагам друго, което осветлява по-добре факли. Отгоре можеш да го видиш. Те и светят. Те и светят. Аз няма да правя такъв факли. Мързи ми. Бързо те, ама ще стане много грозно без такъв покрив. Добре, ще направя обаче стъп. Те не може да пишеш такъв покрив. Мога, да съм тъп. Не направи хубав да. Добре, ще направя съм си. На мен много не би се говори. Добре, какво е това? Това ми иска Просто да ми кажа. строи, не ми се говори. Къде го махна? Фу бе. Хора, тя сложила главата на дракона. И вика, това ми иска ръко. Да, като го сложиш. Та-дам! Моята къщичка е готова. И моето, само отвътре. Правиш. Така.
Няма направо нищо. Сега ще си направя едно пътче. Аз ще направя пътека надолу. Аз я правя вече. Защо не? Така. Долу, както видях, отдеве имаше ръка. Ръка. Да, и тази ръка може да си направим мостче над нея. Ако искаш, ти можеш да довършиш това моста, който съм го започнал. Не, аз ще си го завърша. Аз почти го завърших. Той ще го удължа с още двечки. Бъгна ми се много яко. Така, защото да искам после да направя нещо. What the work, хора. Стъмва се. Сега ще го правим. И Ивана Лек таки. Добре, хора. Що ми е толкова тъп и смотан телефона? Така ще сложим оградки. Не, знаете ли какво ще сложим? Къде са тук? Така. Така. Чувствам тъпче. Дойде в играта, влезна. Тъмно е. Сега ще направя свет. Мале, как мразя тези огради, колко са тънки само. Чакай, Къде ми е къщата? ще разтърса къща, ще разтърса. Има стрелец. Какво правиш ти там? Светна ти кошката. Така. Стълбите по-ще ги довърша. Стълбите са скучни. Искам да направя едно мост тук. Крипър плува. Така, слабчета. Слабо това. Не бе. Те слабо. Не, те. Това. Аз почти нищо не знам как се правят тия мостови хора. Нямам си на представа как ще го направя. Ще ни трябва и един блок. Така, тук. Едно, пет, две, тук трябва да... Трябва да фукам крас. Това ще малко трудно. Така. Хора, аз няма да играм. За какво? Ай, главата ми боли. 1, 2, 3. Така, хора. Ще участвам във втора част. Така. 1, 2, Правя 3, 4. Мостът. Така.
така хора. Абе, хора, с това мисля да приключвам с този клип и